Само да погледна кекса, защото пък права кекс, тати да хапне и той може да изгори, защото ще бъде 10 минути. Да ти премести се да видиш в това. Какво голямо пише? пише? Ще се опаши. Всичко ще ми изгори, Еленка. Кекса е добре. Утре ще пускаме ли хеликоптера навънка? Ако не тука вятър. Браво, тати. Точно така. Ще погледна на прозореца дали не мърдат дървицата. Добре. Ако мърда, какво? Ще тука вятър. Няма самолета за пускане, нали? Да. Ако не мърда? Къде? На тревата. На тревата? Ще се гушнем двамата и ще го управляваме заедно. Искаш ли? Да. А ще пуснем ли Дора да бяга покрай нас? Да. Тебе не те е страх от нея, нали? Мама сега ще прочете рецепта за други мъфини. Утре ще си направим нови. Ще купим още чашки, едни по-големи, ще стават вкусоначни мъфини. Искаш ли? Не искам вкусоначни. Добре, ще направим други мъфини. Искам същите. Същите ще направим. Като това. Да. И днеска сте ги правили заедно с Мими, затова трябваше и на Мими да дам. Защото и тя е помогнала, нали? Да. Кекса. Малко е твърд отгоре, мамо, но вътре добре ли е мекче? Да. Утре като се видим с баба Мими и с Мимито и с Леле Деси, ще ги питаме дали са им харесали мъфините, нали? Ще ги питаш ли дали са им скърцали зъбите? Да, точно. Мама ги почерпи и тях. Има 3 за тебе и 3 за тях. По една за тях. За Мими, за баба Мими и за Деси. Те имат по една, а пък ти имаш цели 3. А мама ги почерпи. От сутринта ще Да, налее. мама е направила за всички и е дала на тях. И те правят понякога вкусна манджа и ни дават на нас. И ти и ти хапваш вкусна манджа, когато си в тях, нали? Нали, тати? Не хапвам. Хапваш. То доста често. Не хапвам, когато не искам повече. Малко си хапвам. Малко си хапваш само. Вкусен ли е? Хруп. Бързо, мамо. Какво бе, мамо? Да чуя. Да Дай. не ме заболи корема. Дай. Готова. Какво готово? Готово е. Няма да те заболи, така ли? Добре. Няма нищо, ще ги извършим после тия неща. Яш си сега спокойно. Ще пуснем робочо и той ще ги изчисти. Нали?